girls and stuff. Hand in hand, you and I. Let's cherish every moment we have been given, for time is passing by. I often pray before I lay down by your side. If you receive your calling before I awake, could I make it through? Аплодисменти за Русина и за прима балерината на балет Нова Константина Ханджиева! Благодаря. Ми да говоря вас първи. Не го прекъсвай. Благодаря. Имам чувство, че нарисува песента. Много деликатно я изпя и много културно присъствие на сцената показа, както винаги, много точно и въздействащо. Наистина, браво. Да допълня, много женствена, много елегантна. Просто беше блестяща. Много трудна вечер е тази. А с тази балерина, знаете, аз и балета... Къде ти е сти? Това, което искам да кажа, справи се много добре и преди малко, както каза Мариана, ти беше ти, изпя песента както ти пееш с твоята бленда. Искаше ми се на припева да е малко по-нежно, по-софистикейтед, както се казва, нали, но това си е мое мнение, което не е толкова важно. Важното е, че се справи много добре и още веднъж поклон към стилистите. Вие ме шашката тая вечер, бе. Много добре изглежда комичката. И майки, и баща и доста добре се справили на Русина. Да. Отличници! На мен много ми допадна, защото тя има блестяща фраза. Всички финали бяха изваяни с много нежност. Всички финали са изваяни, факт. Аз мисля, че... тя има голямо бъдеще, защото има собствен тембър, собствено виждане за песните и тя си е една готова певица. Мариана?
Беше ми нежно, беше ми красиво. Наистина тя има много интересен и различава се тембър, така че на нея предстои една много красива кариера. Красива като тази песен, която изпя тази.